Здравейте, уважаеми зрители! Продължава петъчната ни среща с вас, продължава разговорът в студиото, продължава разговора и с вас по темите от седмицата. Сега с поглед навън. Смутен образ в световното огледало. Видях в речника срещу смутен какво е записано. Непонятен, неясен, объркан. В студиото съм с подходящ събеседник. Първият въпрос, който ще му задам. Такъв ли смътен образ ли е на България в световното огледало? Добър ден и добре дошла на Зорница Илиева. Здравейте и благодаря за поканата. В България обикновено, когато се пише за нея, а не се пише много често, трябва да призная, и визирам не само западната преса, включително и на изток. Така, много рядко сме в информационния поток. Обикновено, когато станат някакви събития, които биха представлявали интерес за определени кръгове в съответните държави. В случая България се гледа през едно огледало, което нашето общество обикновено казва, че е криво. Защото излязоха информации не само за това убийство, с което вече 2 дни държавата ни се разтърсва, на Алексей Петров и какво ли не чухме по негов адрес. Както се казва, лека му пръсна човека. Врява и безумство беше темата с Калин Тодоров в предишния час. Много подходяща за случая. Така наречения шпионски скандал в Лондон. И в същото време по света в геополитиката стават събития, които не може да нямат отражение за стабилността, сигурността на държавата ни и евентуално някакво развитие, ако такова изобщо можем, сме в състояние да реализираме. Визирам веднага, така на пръв прочит, случващото се в Черно море, например, защото това е на границата ни. Това не е само войната в Украйна, която се води и за която също света е объркан. Растат на Запад не само информациите, анализите. Последната беше в Нюзвик от вчера или за онзи ден, в която директно се казва, че тази прословута контраофанзива на украинската армия, на която Западът изключително много разчиташе, всъщност е провал, казано в прав текст. Излиза информация, че ЦРУ преди започването на контранастъплението е уведомил Блинкен, държавния секретар, че тази контраофанзива ще е неуспешна и трябва да се коригира вектора на американската политика в това направление. Нещо, което явно не е било взето в предвид. Напротив, ние свикнахме да го наричаме колективния Запад, но той вече не е чак толкова колективен и затова има много анализи в западните медии. Разчитаха не само на тази контраофанзива, но като начин за изход най-накрая от тази война, която бремето на тази война за Запада се оказва наистина непосилно и ще става все по-непосилно. А те застанаха изключително и играха само на тази карта, която бяха определили за печеливша. Картата е срещу Русия, за естествено не само изолация на Русия и така нататък, изобщо да не тръгваме в това направление, защото то е безкрайно. Но тук прави впечатление нещо друго. Докато Блинкен сега вече, дни след като е бил предупреден, след като излязоха наяве много информации и то им се даде гласност в медии като Нью Йорк Таймс, като Wall Street Journal, в които това по доклад на американското разузнаване. Точно така. Че контраофанзивата няма бъдеще. Точно така няма. Той изведнъж някак си мина сякаш глуха позиция, особено след срещата в Джеда. Когато явно са получили така повече информация за настроенията, които съществуват не толкова в Саудитска Арабия, където под егидата на престолонаследника беше осъществена тази среща, въпреки фанфарите, че 40 държави са участвали, всъщност по-голямата част от държавите са изпратили там представители на доста ниско ниво. Това просто се скри не само от нашата преса. Но изведнъж в този момент се оказва, че Бърнс, пък шефа на ЦРУ, той изведнъж взе по-остра позиция от типа на ястребите. А ястребите във Вашингтон
се водат от тримата: Саливан, съветника по сигурността, Блинкен, държавния секретар, и прословутата Виктория Нюланд. Това са основните. Той зае тази позиция, като, разбира се, американските медии не крият, че в един момент той има амбицията да вземе поста на държавен секретар, в зависимост от как се развият събитията в Щатите. Добре, и ама тук вече, да, ето Блинкен преди 10 на дни, 2 седмици, излезе, че е разговарял с българския външен министър. Информацията дойде от Щатите. Срам и позор за нашето външно министерство, че не обяви, че такъв разговор се състоял, за какво се е говорило. Мислите, че той имал разговор? Всъщност нашия министър просто предвид цялата идейност, която така или иначе остава някакси скрита за нашето общество, но все пак има хора, които стоят така наоколо, както се казва във външно министерство. Тя просто е изслушала изявлението на Блинкен по телефона. Не случайно има този телефонен разговор, в който просто в прав текст са поставени задачите. Това касае и Черно море, и оръжията за Украйна, и случая с Република Северна Македония. Нали, това, че ние така нареченото вето го вдигнахме под натиск, съответно мина по линията на Франция, после се каза, че било европейски решение, пък сега се оказа, че Съединените американски щати са най-активни в това направление, защото им за Балканите те си имат собствена стратегия, но Черноморието е също много важен фактор. Това са темите, които той просто и е съобщил. Така че разговор аз мисля, че е имал в крайна сметка. И може би за това ние Министерството... подадохме информация за това какво е написал американската справка за проведен разговор с български министър на външните работи. Да, обсъждали са двустранните отношения. И този министър на външните работи ние го готвим за министър-председател. Да, ротационен принцип. Само че този ротационен принцип не е както е в Румъния. Защото в Румъния, да, така малко с известно така забавяне, но беше извършено, защото това е същия сценарий. И също на Балканите прави впечатление, че американците много не се стремат да измислят много сценарии, по кълъп се действа. Ротационно правителство в Румъния, ротационно и в България. Важното е да има редовно правителство, само че в Румъния тези правителства, които се сменят при един президент, който е изключително, той има и етнически немски произход, но който е изключително прозападно ориентиран и следва точно тази атлантическата линия твърдо, без всякакви колебания, там държавата им отбелязва съответни успехи. Абстрахирам се от военните бази, които създадоха на американци, от това, че там вече има площадки за изстрелване на тези томахолки, не знам си какви още ракети, които между другото се готвят. И оприварна, но вижте стандарта им. И участвайте същото в България. Направете го, защото вдигнаха стандарта на живот на румънците. Вдигнаха им доходите на румънците. И всичко това някакси не създава тези настроения в румънското общество, които при нас се приема с неприязън, с гняв, това, което се наблюдава. Социалните мрежи е достатъчно да бъдат отворени. Не е нужно да се гледат, даже хората в повечето случаи, поне в социалните мрежи споделят, че не гледат така наречените национални телевизии, защото от сутрин до вечер информацията, която излиза, тя е манипулативна и тя е насочваща в определена посока. Мислещите българи не са се свършили, колкото и да има старания в тази насока, нали? Нивото да бъде принизено на нашето общество. Щом преди седмица се наложи министър на отбраната да обяснява в Ямбол, че там няма да имаш натовски щаб. Само че не каза, че няма да има военен окръг. Министъра говори едни такива неща. Днес имаше едно обширно интервю пак с него, в което говореше за Черно море, отново се говорят за успехи, победи, нали, и така нататък. И това, че Русия с нейната пропагандна, нали, война създава тези настроения в нашата страна. Всичко това говори... Това на генерал Атанасов версията. На тази версия се налага там. Аз обикновено казвам, това е украинския министър в нашето правителство и той даже не се опитва и да скрива
тази своя съпричастност. Но стана Въпросът по-умерен. а, Не е толкова ястреб, колкото беше в началото. Някой го посъветва, коригира си малко поведението. То, ако се погледне по този начин, той премиера сякаш умекоти своите изявления в тази силно атлантическа линия. Сега се опитва леко премиера да е неориентиран. балансира. Естествено, сега това не са химически реакции, за да може човека да бъде, нали, така компетентен. Той получава някакви съвети. Целокупното После ни това, с общество... което се е заел, е алхимия, не е химия. Да. Предполага се, че би трябвало поне резултата да има от обща алхимията... култура, но се оказва, че и тя на моменти му изневерява, а да не говорим, че не познава и добре историята на страната ни, но това е характерно за... Айде да не обобщавам за всички, но за голяма част от управленците в нашата страна. Днеска информацията изнесе, че е преминал първия кораб с зърно през което нашите води. турците го изнесоха също и че от Анкара са разговаряли на съответно, не на ниво президенти, с руската страна, да не се случват такива събития, каквото беше обстрелването, както те го казват. То всъщност не е обстрелва, предупредителни изстрели има от страна на руски кораб към един турски кораб, плаващ под флаг на някакъв остров, нечут, незнаен в далечния изток. Наистина. Руснаците го провериха и освободиха. Естествено, руснаците имат основание, защото те изнесоха пред целия свят информацията, че по тези кораби с зърно, които изнасят от Украина, украинското зърно, не руско, не руските торове, както е било споразумението подписано, украинското, са доставяли оръжие, включително и тези байрактари и тези подводни байрактари, имам предвид тези летателни апарати, които могат и под вода и с те са атакували Кримския мост. И това се оказва, че е станало от турски кораб. И те го изнесоха като информация. Така че те имат основание да имат претенции за сега явно задкулисно към турските власти, че се случват такива събития и те имат своя отговор. И за това предприемат тези стъпки в Черно море, особено при наличието на спогодбата Монтрео. Турция, Русия, като с най-големия, нали, черноморски флот, те имат едно такова господстващо положение в Черно море. Турция в тази ситуация, особено след стратегията на Съединените американски щати, която официално беше обявена, че Черно море е в стратегическите планове на Съединените американски щати и превръщането му в натовско море, това си е цел, поставена официално. Турция не приема, не за друго, защото това наистина ще създаде прецедент в това наше затворено малко море, ще усложни не само там корабоплаването и съответно ще се отрази на туризма, и ако искате на контактите, търговските най-вече, а Турция ги има не само с Русия, има ги с Украина, има ги с Грузия. С нас обикновено по суша се извършват тези Да, има малко по малко, вълна по вълна, като става дума за море, приближават военните действия. Една избухнала мина, две ударени пристанища, един предупреден и проверен кораб. Напрежението расте, ескалацията се увеличава и в такива ситуации могат да се допускат и грешки и взимане на решения, които после да се оказват фатални. Ние знаем как избухна Първата световна война, така че знаете един изстрел там и войната започна, която всички са смятали, че буквално за 2-3 седмици ще приключи, а това е една толкова продължителна война, с толкова много жертви, която може да съперничи на Втората световна война в това отношение. И понеже повода от Балканите, айде в този час какво говорят в Северно-македонския парламент за България? Първо в Северно-македонския парламент обсъждат така нареченото, трябва да се даде предложение, 60 депутати един трябва да приемат, че ще се разглежда въпроса за промяна в Конституцията. И до края на този месец трябва да бъде вече внесено самата промяна в Конституцията, до края на месец ноември
този факт да бъде решен, защото това естествено отваря пътя, нали, това е условие за започване на така наречения преговорен процес на Република Северна Македония към Европейския съюз. Тревожното в случая е друго. Изказванията на външния министър Османи. Знаете, че там опозицията в ВМРО, ДПМН в Република Северна Македония е категорична, че няма да подкрепи промяната в Конституцията. На управляващите, заедно с албанските им коалиционни партньори от ДСИ, им трябват още 6 гласа, за да мине тази промяна в Конституцията. Те ги нямат. Тоест, или трябва да намерят начин да купят тези, както обикновено става на Балканите, тези гласове, или да се приеме условието на опозицията, албанците да се оттеглят от управлението на страната, да излязат от коалицията с Социалистическата партия на Ковачевски. И срещата му вчера с американската посланичка, много странно, аз като жена, веднага ми направи впечатление, тя е една изрусена дама, нали, която всъщност тя смея да го твърдя, тя се явява генерал-губернатор в Република Северна Македония и всичките депутатки жени в събранието на Република Северна Македония са руси. Просто нямаше как да не направи впечатление какво влияние има. Подчертавам го и така, нали, между другото. Указанието е, че трябва да се намери начин да мине. Но Османи какво заявява? Няма страшно да се промени Конституцията и българите да бъдат записани в тази наша Конституция сред, представете ли си, египтяни, евреи, сърби, черногорци, хървати, бошняци, всичко, за което се сетите на Балканите и извън Балканите, защото не знам какви са тези египтяни, но... Ромите, може би. Не, отделно са. Отделно са те. Това не било опасно, защото по този начин аз си мисля, се доказва... че това е мимикрия просто. Там са скрити всичките страни. Защото така се е доказвало, че това са два различни народа, които нямат нищо общо помежду си. Това българите там, колкото искат, нека си се, нали, изявяват като българи, но това те само доказват, че нямат нищо общо с македонския народ, които сме, нали, ние тук, живеещите в Република Северна Македония. Така или иначе езика, идентитета е признат от Европейския съюз, македонския. Няма нови условия. И това го каза с вчерашна дата. И от наша страна абсолютно нищо, освен изказването на Кючук, който, нали, знаете, че докладчик по присъединителните процеси на Република Северна Македония в Брюксел, заявява, записването в Конституцията, това е последен шанс Македония да влезе. Нали, къде научи Кючук тази извичтина? Ами добре обучаван някъде явно. И това наистина няма, България няма други условия, нови условия към Република Северна Македония. Ама нето дума за това, което дали по договор, дали по протоколи, подписани от двете страни. Да, но те успяха. Декларация на Германия, декларация в Щатите. Ами самата американска посланичка в Скопие говори, записвате и това малцинство в Конституцията и проблема ще бъде решен. Тоест, българите се явяват в Република Северна Македония малцинство. Какво значи това стратегически план за България? Автоматично могат да имат претенции на реципрочна основа за малцинство. И те не го крият, те го казват в България. В същото време, вижте, че какво направи външния министър на Белград само преди известно време, наскоро, който каза, че България има сръбско малцинство и то трябва да бъде признато. И не може да се допуска българите да предявяват претенции към тяхното малцинство тук, че било мизерстващо и не знам си какво. Да бъдат така добри и го казва в прав текст. И изявление от външно министерство с така обтегаеми, нали, слова, уж дипломатически език, и никакви други, нито ноти, нито извикване на посланици, нито разяснение. И в същия момент и Линденско-Преображенското въстание, годишнината,
Северна Македония празнува заедно с Сърбия. Да, в Прохорпчински в манастира двамата Вучич заедно с Пендаровски бяха там и съответно си го честват и даже Вучич каза, че Сърбия признава македонската нация, македонски език, македонската идентичност. Ние сме най-близките, не само съседи, ние сме просто братски народи. И всичко това някакси у нас нито стига до обществото. Ако не са хора, които всъщност следят медиите в Република Северна Македония или просто генетично им е заложена болката Македония, те просто не знаят за какво става въпрос. Оставете това, че оценките, които се дават за договора, който сключихме с Република Северна Македония, непълноценен, неконкретен. Знаете ли, излезе наскоро едно интервю с албански дипломат, който е бил. Той е представител на Република Северна Македония в ОССЕ. Той казва, че договора между Скопие и София, който е подписан 17-та година, е на ниско ниво, без конкретика, без срокове. То е някакво пожелателно писание, което няма никаква полза от него и ефект. И ние се отказахме от този договор, макар че в него имаше достатъчно конкретни неща. И по историята, и по учебниците, и по езика. Нищо не беше изпълнено. Но въпросът е, че в Македония текат и такива, Република Северна Македония, текат процеси, на които също тук не се така обръща внимание. Например, какво означава посещението на премиера на Косово Курти в Тетово, където никой не говори техния така наречен македонски език, там се говори само албански, там се веят само албански знамена, той отива на частно посещение, но охраняван от органите на МВР на Република Северна Македония. Много странно как става това нещо. На гости на кмета правят един огромен митинг с концерт в центъра на Тетово. Веят се знамената на Велика Албания, транспарантите, които са окачени, са Велика Албания. Картата на Велика Албания е опъната зад тези, които са на концерта, изпълнителите. И в същото време, в този квартал Чаир в Скопие, където живеят само албанци, това е старата скопска чаршия, където също се говори само албански и където беше намучкан този нашия българин там по време на тия мача, когато беше. Там също няма никакъв ефект и никакво развитие. И едва ли е вика на посланичката да дава обяснение на Република Северна Македония, но сменят улица централна в този квартал Чаир, това се решава от местните, те са албански власти, представители на местната власт, с име на лице, което няма нищо общо с Република Северна Македония, нито с нейната история. Той е личност, която е от Република Косово. И това не е съгласувано с централните власти. Значи София мълчи, изтича така информация в някои от нашите медии. Вучич гневен взима думата и дава голямо интервю и казва, че това е скандал, че това е недопустимо. Казва, добре, че ние имаме армия. И то силна и здрава армия. И добре, че ние имаме позиции, защото можем да защитиме нашите интереси, защото те непрекъснато ни провокират. Той имаше предвид албанския фактор. Европейския съюз, Брюксел, Съединените американски щати няма отношение по въпроса. Опозицията в Скопие задава въпрос как така никой не е знаел за това посещение, пък го охраняват полицаи, нали, на официални, които са на длъжност. Пендаровски, който е президента на Република Северна Македония, се опитва да каже, че постъпката е недопустима и с това приключва темата. Албанските участници на министерски постове, за да може да мине промяната в Конституцията, подават оставки, които ще влизат в сила, когато станат промените, за да удовлетворят искането на ВМРО ДПМН, което всъщност се стреми единствено към предсрочни избори. Това са политически, вътрешнополитически борби, за които в България първо не се коментира, не се пише, аз подозирам, че няма варианти, при които да се реагира
в зависимост от това как се развиват събитията. Т.е. да има някаква стратегия нашата страна, защото това всичко е против интересите на България в крайна сметка. Защото не може да се остави политиката на България по отношение на Република Северна Македония в ръцете на Кючук. На практика това се получава. Външната ни министърка няма изявления по въпроса. Единственото, което за нея се написа, какви влогове има и с какви авуари разполага у нас и в чужбина. Това е. И е готвен за министър-председател, който да отстоява интересите на страната. Нека да минат местните избори. Почнаха да ни споменават, едно време се отнасяше само за Турция, че е дълбока държава, дълбоката държава. Сега го говорят и за България. Неминуемо в България. А дълбоката държава, по определение, това е преплитанията между политиката, тайните служби и организираната престъпност. Там, където няма държавност и няма национална сигурност. Сега за дълбока държава се говори в Съединените американски щати. И още президента Тръмп, когато водеше предизборната кампания, когато преди да стане той президент, той имаше една закана. Влизайки във Вашингтон, аз ще пресуша Вашингтонското блато на дълбоката държава. Сега, той, че не успя, затова не успя и втори мандат да получи. Така че с него се справи Вашингтонското блато, поне на този етап тогава добре, пък сега го заплашват с влизане в затвор. Нещо, което министър Тагарев днес го съобщи едва ли не като факт на целокупното българско общество в това си интервю и казва какво говорите, защото въпросът, който му беше зададен е ако се промени управлението във Вашингтон, какво ще правите, нали? И той каза, той Тръмп в затвора ще го вкарат, каква промяна, какво нещо. Това самочувствие, това говори, че не се познават наистина тези, които стават събития зад кадър или така наречените действия на дълбоката държава. За България се говори за това нещо, особено във връзка сега с тези поредица от убийства, които станаха, защото не е само убийството на Алексей Петров, преди това имаше и други. Не говоря за това насилие над жени, което се използва с друга... Очакват, че ще има още убийства, защото трябва да бъде ликвидиран убийца на Алексей Петров, за да се прекъсне връзката с поръчителя. Ако е все още на територията на България, навън те не намериха, ако е убийство, разбира се, на Бат Галеви, на този, който беше убит в Южна Африка, знаете, който се оказа обаче, че е бил едва ли не агент на ДЕА, т.е. на американски служби. Така че много странни такива неща и не случайно вие говорите за една мъгла, една неопределеност. Вижте какво става и с така наречения шпионски скандал в Лондон. Това, което се разиграва в момента... Англия ни била приятелска държава. Преди 6 месеца не са информирали посолството. Сега, те не са много информирали. Самото посолство, защо нямат информация? Били самите задържани там, не искали да бъдат уведомени българските власти. Ами ако се упражнява някакво насилие върху тези граждани, които така или иначе обвинението има за криминално деяние, за изготвяне на фалшиви документи. Аз не знам какво е това разузнаване, честно да ви кажа. Даже и в тия книги за Емил Боев, толкова елементарни не се обясняваха операции, да си държиш в къщата паспорти или там лични карти от не знам си колко държави, 7, 8, 10, и ти да си шпионин на държава като Русия, нали? Пък не си държиш такива машинки, нали, с които ги произвеждаш тези. Т.е. криминални дела. Това им е официално обявено обвинението от страна на английските власти. И докато 2 дена се заливаха от първа страница в английските медии за тези българи, които са руски шпиони, от вчера вече това го няма по първите страници. Няма такива информации. Просто прилича до известна степен като обвиненията, които бях, само че там малко по-дълго време продължиха за така едва ли не бяхме убили папата, за Георги Марков, че ние сме извършителите над по нареждане, разбира се, на Русия. И в същото време... Скрипал, след това Габеров. Скрипал вече, ние така, участие там, те руснаците си го правят, нали? Как не ни забъркаха и там, просто ми е странно, но англичаните изпращат 100 на брой украинци в момента в Африка.
Защо? Защото те говорят руски. Трябва да се дискредитира Русия, да се изгони от Африка, да извършват определени операции точно в тези райони, които в момента са разтърсени от една поредица, така по ефекта на доминото, от събития, където на всичкото отгоре се веят руски знамена, където го няма Вагнер. Стигнахме до Нигер. Естествено, това е тема, между впрочем, ако в България ние се обръща внимание, така да кажем, масово, тема едва ли не номер едно в световните мейнстрима, защото в Африка Африка е много интересен континент, с бъдеще, с тези ресурси, които има, с това население, което непрекъснато се увеличава и то с темпове, които много трудно могат даже да се помислят, не говоря само за Европа, в останалия свят, с бъдеще. Не случайно там Китай инвестира и прави толкова много, увеличава своето присъствие там. Турция го прави. Русия там участва с военната си мощ и сила. Тоест, разпределението между Китай и Русия е точно по тази линия. Ако китайците чрез един пояс, един път или в Африка чрез преки инвестиции икономически, руснаците с военната си помощ и съответно присъствие в определени държави, те осигуряват това, за което определени страни, бивши колонии на западни държави, искат да махнат. Тоест, стараят се да имат вече суверенна, независима политика и да решават сами своите проблеми. Това, което имат като ресурси, да остава за тях. Понеже споменахте Нигер, френска колония, цяла тази част на юг от Сахара, нали, така нареченото Сахел, това са френски колонии, френската част. От другата страна на Африка са английските колонии. Там виждате, че всичко е спокойно, няма. Но френските колонии, примерно Нигер, най-мизерстващ, най-бедната страна в Африка, най-богата на уран, на злато, на гипс. Французите купуват урана $11. Продават го за 280. И го ползват почти без пари във Франция. Там има над 50 реактора, знаете, атомни, които осигуряват цялото осветление и енергия на Франция. Всичко, което там работи едва ли не само с Украина. Най-заинтересованата страна от Нигер. Те внасят и от Казахстан, защото от Русия, нали знаете, щатите купуват уран от Русия, така че там си върват някакви операции търговски, за които много не се говори, както и големи европейски фирми продължават да търгуват с Русия и да стоят на руския пазар, независимо от всички, нали, закани, изолации, санкции и така нататък. И даже излязоха информации. Русия в момента е на 5-то място по икономическо развитие сред европейските на международната сцена. И другото, което исках да кажа във връзка с Нигер. На практика какво се оказва? Съединените американски щати изтласкват Франция от така наречената френска Африка. И скандалите в Париж на тази основа във връзка с факта, че в Нигер превратаджиите, или те ги наричат хунтата, вече седмици стоят на власт. А обикновено се знае, че ако 24 часа успеят да запазят властта си хората, които са взели чрез преврат, това значи, че те се укрепват и ще я съхранят. И стават вече невероятни в Париж са скандали. Има писма на 94 френски сенатори, които ребром поставят въпроса на Макрон за провалената му политика в бившите колонии, където Франция се изгонва, където има лозунги долу Франция, напуснете. Превратаджиите, които между другото са западно ориентирани, завършили навън. Голямата част от тях, 5 там генерали, или пък този, който е назначен за премиер, той е бившия финансов министър от сваленото правителство на този Базум, който е президента. Той се намира в затвор в момента. Тези хора в момента успяват не само да кажат на Франция, напуснете Нигер, ние ще се справиме с наложените ни санкции, защото сами ще си използваме тези ресурси, с които разполага страната и ние ще решаваме как да ги използваме. Защото за тях остава 5% от стойността на тези ресурси, когато бъдат изнесени. Всичко останало отива във Франция.
контингентите, които има в Нигер. Значи има 3 военни американски бази, 1500 американски войници, 1500 са френски, 900 са немски, има италиански контингент, но той се изтегля. Италия не желае да участва в тези неразбории, както те ги наричат. В същото време американците действат по-различно от друг път, не с сила. Пратиха Виктория Нюланд да разговаря с представители, всъщност се оказа само с представители на тези, които извършват преврата. Лидера на преврата е отказал среща с нея, не е позволена среща с Базум, сваления президент. Тя говори за много сложни преговори, но все пак е важно, че са били проведени. Обещавала е пари, лични такива подаръци, както обикновено се прави, само и само да бъде възстановен конституционния ред. Разбира се, несполучливо посещение. В Вашингтон това, което излезе по техните основни стожери в медийното пространство, определиха като пълен провал това посещение на Виктория Нюланд, която от Джеда пътува за Нигер, защото се смята, че тя е много опитен дипломат. Щатите явно решават да предприемат дипломатически мерки, защото населението, цялото население на Нигер застава зад преврата. Подкрепя тези, които са взели властта, без да знаят защо, какви ще са от тук на там събитията, просто защото толкова много е натежал от тази колониална политика или неоколониална, както се казва на Франция и на останалите западни страни и тази мизерия, в която живеят. Представете ли си да получаваш 45 евро на месец и с това трябва да живееш? Всяко семейство в Нигер има 7 деца. Тоест, ръста на населението, там е много младо населението. Тоест, това е държава, която има с какво, с тези ресурси, с които разполага, природни, тя има с какво да осигури прехраната, че и повече от населението, а то гладува. То гладува в тази наложена му система. И това население подкреп. Това вече не може да не се отчита във Вашингтон. И затова те не влизат, както обикновено, да заплашват с сила. Това го прави само Франция, но се използват маши като ЕКОВАС. Това са икономическата организация на 15 африкански страни, които са от тази част на континента, западната на Африка. Те са 15 страни, които в началото поставяха ултиматуми, че ако до една седмица не възстановят избрания на избори, това е факт, президент Базум, те ще влязат с сила, защото в тази коалиция от 15 държави е Нигерия. Нигерия има армия от 250 000, мощна държава. Каква е причината, примерно, освен да се използва този ЕКОВАС, така се казва тази икономическа организация, тя да бъде използвана за натиск, който изведнъж се оказа, че няма да бъде военно присъствие. Нигерия не се съобрази с заплахите, каза, че няма да предаде властта и че ако те влязат със сила, ще убият президента Базум. Това ще увеличи ли вниманието на западноевропейците към Африка? Ето, французите са пряко ангажирани, с което да се подобри, може би, отношението към България. Новата сглобка, която ни управлява, си постави 2 национални цели. Едната НАТО и Украйна, главно. Сега от НАТО излезе една реплика, че дали не се, за да излезе такава реплика, означава, че там се е обсъждал този въпрос, да се приемат някакви териториални промени и да спрат военните действия. Значи там не се знае в крайна сметка ние как ще стоим, ако се постигне примирие. Дали пак няма да сме губещи. И втората, Шенген. С това, което става в България в момента. През крив манкарош ще го гледам. Значи, не само Австрия и Нидерландия, а може би и други страни ще възразят. Много зависи как ще се решат събитията между Киев и Москва. И те не са между Киев и Москва. Сега, крайно време и западните медии го казват, вече открито, и то стожерите, че решаващата дума ще е на Съединените американски щати. Тя и до сега е била така, защото Киев е марионетно правителство. Това е факт. Това, че у нас не го казват открито, не значи, че не е така, че не е такава действителността.
западния свят или по-точно Съединените американски Но влезе в щати, някаква сянка. тактиката... Зеленски влезе в сянка. Има много така... Това са новата тактика, която се провежда за умиротворяване на обстановката и принуждаване на Москва да премине на релсите на преговори с Киев обаче. Защото а пък на Русия тя поставя условия, ако ще се водят изобщо някакви преговори, те трябва да се водят между Москва и Вашингтон. Защото Вашингтон е този, който е инспирирал всъщност започването на тази за Русия специална военна операция, всъщност война или военни действия. И Москва ще разговаря на равна нога с американците, за да уточни компромисни, приемливи, както искате ги наречете, условия за прекратяване на военните действия. Защото това са капани за Москва. Тя съзнава, че се правят всякакви варианти, включително и това изказване на шефа на канцеларията на Столтенберг. Той, разбира се, веднага побърза предвид гневните реакции в Киев за това изказване, да омекоти тона и да каже, че това са по-скоро варианти, които не могат да се изключват при обсъждане. Тоест, че няма такова решение, разбира се. Но на Москва е пределно ясно, че целите, които си е поставил и начина, по който се водят военните действия, времето работи за Русия. Защото тя изградила отбранителни линии, тя не напредва повече. Присъединила е 4 региона от Украйна към своята федерация. Така официално не поставя въпроса, че иска да завладява цяла Украйна. Изобщо не става въпрос за други държави извън територията на Украйна. Моето лично мнение, което винаги съм отстояла, че Русия просто няма да се откаже от приобщаването на Одеса и Николаев, защото това са руски градове. Това, че Киев е столицата на Киевска Рус, нали, и че те се е създали, това е също, но все пак Екатерина II е създала града Одеса, нищо, че там и махнаха паметника, нали, украинските власти, но това са ключови градове и от стратегическо значение за Русия. В момента в Русия се водят невероятни дебати. Просто, знаете ли, ако българското общество има достъп, а то няма, защото спряха руските телевизии, както знаете, коментарните тези, които са неразвлекателните програми, които ги пускат така за да не се обвини целокупната ни политика, медийна за цензура. Дебатите, които се водят там, обществото е настроено, не само подкрепя Путин, но е настроено за по-твърди мерки по отношение на Украйна, за постигане на успехи и приключване с победа на Русия в тази война. Обществото иска, даже голяма част от руското общество е настроено на вълната мъст. Защото всичките тези дронове, които стигат до Москва, тези терористични атаки, които се водят в Крим посред бял ден, всичко това озлобява руското общество. И те настояват за твърди мерки. От другата страна обаче, както в Москва ги наричат така наречената партия на мира, тя не е на мира. А това е партия, която е склонна на договорки с Запада за този унизителен, така го приема обществото, мир, който да се постигне, за да могат, представете си, санкциите да паднат към Русия. Между впрочем, аз очаквам в много близко време американците, за да принудат Москва да приеме преговорен процес, могат и санкциите да ги първоначално намалят, после да ги ликвидират, така както в момента правят с Иран. За да може Иран да не доставя дронове на Русия, те са склонни да спрат санкциите, т.е. да няма вече санкции за Иран. Това е сделката, която в момента се предлага. Същото предполагам, че ще стане и с Москва. И последен въпрос от смътното огледало за България. Световното пък огледало на международните отношения. Криво или мръсно е? И двете. Благодаря. Благодаря за днешното участие. До нови срещи, уважаеми зрители.